На поле майка или? Тупето е, дето лъвчето там, дето беше гаража за телефоните отзаде. И че тя не можа ли от тях да я заведеш, бе? Не, майка, баба е беше жива на поля. Майка е на... То до пепетата там кажи, за малко и... Те са умрели от кучета. Умрели, ама шибнаха ли ти умрукни шамари беше? Ма Калини, не трябва да те изтрага, бе, трябва да скачаш мъжката. Погледни, че пак нещо не Пак ми какво излизат. стане? Що те? Какво бе? Записите не ми излизат. Иска По актуализация. българските възстания. Захари. Стоян. Да. Чакай, че това залицка капи. Шишка лужа. Ей, сега го тигли. Излиза? Ще стане, бе. Чувам познат глас чувам. Къде бе? На входа на Kaufland. Ван. Точно. Или не, или се бъркам. Излезе преди мен. Я. Защото в момента го държа. Лек спаринг му направи. Не, ама на само леко въздушен. Людмата иде. Лодмата печен. Ще го видим у Варна как ще се представи. Още на първата ли? Да. Ма сега ще изданя оной сайдер, че ми са писат. И то ще го помират. Кой? Аз имам братовчетка, първа братовчетка, не знам нищо. Що му да плащаш? Коза ви Тебе! Никога бе! Никога бе! Защо? Какво бе? Стана ли? Не още. Не излизаме. Тоталка. Хубавец, иска да си пробута Samsung, щяла да си купува. Нямам блядо. Той любо няма ти го плачи. Той не е моя, ще ми го дадат, бе. Аз да го пробутвам. Аз ще ти го пробутам, ама е чисто нов. На цена половин от магазинската. Ти няма да извадиш такива спари. Я провери датата там за... Коя дата, бе? Не знам кога е, нали как края на месеца. Ще видя, ама той ми целият мокър телефона. Утре, като съм на работа, ако минеш, ще е слънце 15 градуса и ще проверим датата. Трябва да ми зареди телефона. Добре, бе. Не му става зарядно. Ще го заредим, бе, не е проблем. Въпрос е, ще видя коя е датата. Ма сериозно ли да ме избачка? Ти като не щеш, пък ще извикам Владко, той е А навик. сега ли 100 пъти ли да кажа за тези пари? Какво стана телевизора? Отказа се, че ще се отказа. Като ще ти го да. Вчера ми каза Дидо, двамата са прегърнали и замръзнали и заспали на беседката. Ти вчера оня ден за той дойде в дома. Да, детската. Ама те са написи, чак падна пред детската градина. Ба, той изпи 1 литър водка флирт. Бе, каза прегърна и не мърдат, вика. Прегърнали са се и не мърдат, сигурно са замръзнали. Той студено е, че Замръзнали цял ден са. висят по беседки по паркове. Да бе, то сега не е удачно много да се вискат беседки. Значи падна, вика, ще ли? Пъблик. Пред детската градина сестра ми дед беше часов. Как толкова чак се е напил? Обществено място не е много удачно, но сега... Не е добре, пече, няма, тъй виж, толкова пиени ни трябва. Почти половин литър виски става. Те ли? Да. Виж тук, ре. Какво иска? То за тебе, Уилям Пел. Ама що горе не е лошо. За тези пари става. Да. Не е крайно. Не е крайно лошо, ама не е хубаво. Бе, добре бе, като цяло. Уилям Пел. Да, не е лошо, бе. За тези пари не е лошо. Според сумата, сега да. Абе, уиската май нещо да я знам. Не ме влече, гадно ми нещо с тези дъбови бъчви, с тези аромати. Напоследък не ми вари. Не ми са пи. Ами, то зависи от настроението, ето като си от нощна, като си от работа. Как да Какво пиш. настроение? Вчера бях, смятай, оня ден, като пихме при Ядашите, един наш човек взе половинка пещерска гроза. Те си ги викни, От половинката пълната остана. почистване на домове. Я. Да им направим реклама. Не, аз ще чистя домове. Ти ли ще чистиш? Това за Да. 100 евро ще ти оправят. Ахо, 100 евро. 1000 евро най-малко ще. Аз поемам бизнеса на обито. Добре. Господин бизнесмен, ще имате ли тараба на центъра да продавате книги?
Не е проблем, господин. Его сега правим реклама тук за всички фенове. Който иска Мишо Трапера, като се затопли времето, опъва работа на центъра на пустинята Горна Оряховица. Значи Тараба, господин, обяснете, И- някои хора не знаят кой е Тараба. Тараба една маса ще опънеше и там. Две маси му Там хейна маса на центъра и почват и да продавате книги. Да, господин. С автограф от Трапера Да, специално. господин, няма срамна работа. Точно, с автограф, Да. който иска да се... Да, И личен поздрав. да. И личен Допълнително. поздрав, Да. който Бонус, купи който книга. купи книга. Скъпа книга, който купи, ще има и поздрав в Да. YouTube. Личен Абсолютно. поздрав за рождения ден. А, Или така. ден, Има или много за- хубави ценни книги. Или да се бъдат. след напиване да ги поздравите, брат. Като на който се е напил, нали, да ги Не, поздравите. откога не сте Та- ме виждали пияна, господин? Като кажете и те, значи, че ви се напихте оня път около казиното, те безобразно се напихте, аз се тръгна. Я, стига. Станахте агресивен. Матика на му- Станахте агресивен. Кой е агресивен? Аз се тръгна. Същата работа на осмиците. Същата работа на осмиците. Виках ли ви стана? бира, ви не искате от моята бира, обаче на къде Как ще пия тя Ледена, бе? Ще препадна там, бе. Калин носи После ли не се топла пие. бира? Топла бира не се пие. Зимата, Денег и баш са. бе, зимата как ще пиш Ледена бира, бе? Ще ти се вкачи на гърба, бе. Топла бира с денег. Да, бе, няма бе, казвай обратно. на Ти тая вчера да как се те изпика на попреса, тоборче? Пред вас не го ли си? Да, бе, И изпиго. от Да, бе, името да. дома. Господине, ви в казиното, защо ставате агресивен, като ви свършат парите? Аз никога не съм агресивен, обаче когато ме Бяхте нападнат, много напорист. Дай 10 евро, дай 10 евро. когато ме нападнат, ставам и аз Никой не те е нападал. Ти изгуби, дай 10 евро, дай 10. Ама вие останахте да играете и загубихте. Кой ти каза, че сме загубили? Ти много видя камбаните, като звънят там. Почерпете, като сте спечелили. Ама тото и колко сме спечелили, какво? Тото и минимално, бе, да не си, важното е да не си на минус баш. Нали знаеш? Не, че ще спечелиш там. Там се отива за шоуто. С малко пари. Обаче тая ръста много ми е позната. Тая как се казва? С очилата. С очилата. Да, бе. Тя не познае нас. Его, те, иначе. Да, Познава ни, да. От Дема познава, не знам. Май съм я виждал някъде, ама къде, що? чудо. Ама Иго, какво е забравяте ли го? Който забравя? Да, преса на вода, това види, това говоря. И той говори там, много добре го знае. Мога, може да не мога. Това ще се хареса, да. Ще се хареса това. И как бе? Обаче ми замръзнаха ръцете малко. Стана дълго, обаче някои пъти дългите клипове. Там в Kaufland с уискитата има към 1700 гледане, а той е към над 10 минути клипа. А това прави нужното за монетизация на канала. Айде сега, който може да помага да монетизираме този канал и да има купони, да има напивания по Варна, по море. Перник, там ще отидем. Перник ще отидем, даже ако Всичко трябва. са равни. Имаме хора навсякъде. Перник, ама трябва да вземем малко твърдо алкохолче. И ще вземем бе. Рахия ли пият момчета, трябва да ги питат. Пред Винкело всички Ще ги са питаме равни. като се видим. Пред Винкело. Да, така. Да. Ами да. Животът ни шампанско. Кой Какво сълзи? пихме? Балантайн, че ли там отиш горе? Къде, бе? Какво с- Детко чакахме 2 часа и при нас да е стои. Да. Балантайс, точно така. С Илян го купихме двамата балантайса. И той каза, че не сме го черпили. Ма не бе, то може, там е на стайна температура идеално. Който иска, слага се една Няма пари, бучка пък лед. изведнъж ще извадя 20 евро. Кой е? И преди той плати 10 евро за това. Така. Че не знам, господине. И аз Какво не да знам, кажа, господин. нищо не мога да кажа. И аз не мога. Нищо де. Вино ли? Пак ще ти остане това по черпката. Добре. При нас остане няма, ама... Поне ще за урок да ни даваш до назаем. година по това време може да ми ги върне. Вече като мини България на долари. Там вече ще ти ги взема. На рубли ще минем, господине, на рубли. Дали на рубли? Или на рубли, или на долари? Или на юани. По-вероятно на юани. И аз сега купувам юани. На турски лири. Да. И аз имам сметка в И аз турски. така мисля. Да, там ще Ама- обързал съм всичко вече. В турски ли? Аз защо се уча на турски, бе, господине? Кажете, господине. Кажете бе, Аз кусам кеди аркада. ефендим. Не. Кеди ефендим. Как каркадаш? Ибне ефендим, ибне ефендим. Мехмет ал... Чакай, че вземам да ги първам. Кеди ефендим, кеди. Мехмет Ибрахимчо. Ибне ефендим, ибне. Ибрямчо. Или кеди ефендим си, или си ибне ефендим. Ибрямчо. Да. Какво значи, знаеш ли? Кеди ефендим. Какво значи? Ти знаеш кой кадерли е като стоп? Не кадерли, а Не, кеди. ти кадерли, знаеш Ефендим. Мише, Така. Колича прави глава на Софиянско, което у вас
Ама не ще сме. Що бе, айде бе, айде Ще бе. сме на коридора, аз ще снимам. И после полицията и Да вземе от тях е от такъв зор дома. Надалече от тях да ходи. Не, нямам желание. Що бе? Не, забравя. Тя навита ли е поле? Дома не е по-добре. Два време, двое му да стига до Тя като се адруса много ще помни какво прави. А, така. Някой евро ще изкара. Пък и той си ефтето да направи момчето. Ево, Някой циганка е бутнал това. Бутнал той е. Да ноди, пожелавам му. Да не са го бутнали него. И възможно някой Него да циган не са са го го бутнали, набарали. че Ево. За какво си го и страх? страх го и се ходи на Асеново. Виж на ония номера как не се вижда, зато имам пишат, виж, че не му се вижда номера, че има Ако Могат, го нали? Може бе, ама чак пак да го глобят, че му направят забележка само. Те сега много дълго.